Так, тук сме в прекрасния трети Б клас, класер, увител госпожа Цурева, разбира се. Един въпрос ме измъчва, особено напоследък, много ме тързае, даже не можах да спа тази нощ. И се надявам да ми помогнете да го разреши този проблем. Въпросът е следния. Съществува ли дядо Коден? Помислете и кажете да или не. Ама искам лично мнение и преживяване да сподели. Какво ще се пресреши пръв? Айде трети бъклас. Кой? Къде се изправя? Кажи му това, момиче. Аз не вярвам от тя. Добре, защо? Защото един път видях моята майка как идва с твоя подарък. Да ви остави специалката и да видях никакъв дядо. Ма тя просто му е помагала. Или така, някой друг, какво мислите? Айде, после. Разбира се, да. Аз смятам, че не трябва да свързваме дядо Коледа само с една личност. Точно така, да. Дядо Коледа може да бъде всеки. Всеки, който има добро сърце, който иска да даде настроение за хубавия празник. Да дари нещо. Да даде от своята топлина. Надежда. Надежда. Съгласно съм напълно. Това е дядо Коледа за мен. Абсолютно. Щом носи толкова хубави неща, значи ние трябва да го приемем и да вярваме. А не точно да бъде един дядо, който минава с жената и целият град. Съгласни ли сте с госпожата? Да. И аз съм съгласен. Предлагам, предлагам, ако искате сега заедно да кажете весела Коледа и честита нова година, с това ще поздравим вашите родители. Да. Ай, три, четири.